Тоя бит се представям като Чингис хан. Света ми под краката, султан Аднан. Савера сме си гъсти и той пак надран. Името ми Марка, дроба ми Катран. А вие не сте. Днес ще играем Brawl Stars. И както виждам, както виждате в шопа, имаме 10 безплатни мегабокса. И само ще ви кажа нещо. Абонирайте за канала, дайте ни палец нагоре и може и да купим някой скин. Но ако ми се падне скин, няма да купувам нищо. Ето това ще ми е задачата. Хора, казвам ви още един път, абонирайте се за канала, дайте ни палец нагоре. Ники, кажи нещо. Ей! Дайте да отваряме вече. С брат ми, но не мога да покажа. 1, 2, 3. Натиснахме го. Чакайте сега. Добре. 1, 2, 3. 9 неща. Това означава, че нищо. Не! Свети ми нещо! Не, брат. Хора, как може да ми се падне легендарен герой? Знаете ли колко много време искам да ми се падне легендарен герой? На брат ми му се падна легендарен герой, но на мен не. И аз тогава много исках да ми се падне, но не ми се падаше. И най-накрая ми се падна. От първия, бе, брат. От първия ми се падна герой. Майко мила, и то легендарен. Не, аз не мога да повярвам просто. Аз просто не мога да повярвам. Ох, добре, брат. Аз просто не мога да повярвам. Не, аз наистина не мога да повярвам как ми се падна легендарен герой. Аз на клип. Точно. Аз просто... Не мога. Не мога да повярвам как ми се падна легендарен герой. Не мога. Сърч! Уау! Майка мила! Защо? Майка! Какво става днеска? Няма игра, няма. Майка мила! Какво става? Майко! Какво става? Какво става тук, бе? Какво става? Аз не мога. Просто. Не мога, бе! 4! Как 4? Нали Сурая? Да. 3! Майко мила! Да покажа на сестра ми, хора. Майко! Како 3 легендарни герои ми се паднаха. 3, бе, брат! 3! От 10 куфара! От 10 куфара тук безплатни! Ми се паднаха! Млакни, бе! Правя клип. Тук, чак. Много исках Сърч. Много го исках. И ми се падна Сърч. Майко мила! Майко! Значи имаш 4 легендарни героя. Майко! 4 легендарни. Колко герои имаш? Повече от мен. 54. Аз трепери, аз не мога просто да... Колко имаш? 2. ми да падна. Не значи нищо. Не, аз не мога, аз мисля, че ще ми западне един. Първия беше тоя. Направо се побърка. Втория беше то. Знаеш ли какво ще правиш? Какво? Да. Го правиш? Само искам да викна и да припадаме. Мале хора. Ще ги тезваме в друго видео. И от мен, чао! Язва, брата! Аз се казвам Митко, вие не сте. Къде е това, брат? Чакайте, бе! Падна ми се легендарен, батко. И от мен, чао!